Новия будилник. Преди години във всяка нашенска къща имаше по един стар будилник. Трябва да го помните. Седеше на видно място в къщата, в най-голямата и оживена стая, с кръгов бял циферблат, с ведро и смито лице, с тънки и остри стелки, които цял век и отгоре цъкат неуморно по белите му полета, и с хубава медна шапчица, под която рано сутрин пее палово и бързоного езиче. Дядовците ни са го поставили върху шкафа, където са хлябовете и съдовете. Целият ограден от стари пожълтели снимки. По-късно и на малка дървена поставка, майсторена от тукашен дърводелец. Там първо се намества радиото, а до него будилникът. Ако помните, имаше хора, които държаха негова милост и като иконата на Света Богородица в една дървена кутийка със стъклено стъкло отпред и кутичка отстрани. Окачаха я на такова място, че хем стопанинът лесно да го достига и ги кордисва, хем да е далеч от палавите ръчички на децата, петимни да си поиграят с бялото му кубе, с лъскавите му ламаринки и винчета, с които се въртят стрелките. Преди будилникът да заеме важното си място, стопаните познаваха кога да стават за нивата, кога да лягат по луната, нощната господарка на земята. Денем тая работа я поемаше слънцето. То показваше на децата кога да хапнат сладката бабина по парка, кога да хукнат към училището. То подсещаше и уморения орач кога и колко да спре да си почине, колко още да работи или пък вече уморен да тръгне назад към селото. След като тури будилника на най-видно място в къщата, човекът вече нямаше нужда през час да поглежда към слънцето, да се интересува от неговите команди и разпоредби. И сам новия будилник скоро забелязва каква почетна и важна работа има да върши, как всички него гледат, как с едно мръдване на стрелките си може да накара хората да легнат или да станат, да тръгнат или да се върнат, да седнат на паралията или на 2 на 3 стоешката да хапнат залък 2. Когато трябва бързо да вдигне къщата на крак, когато път чака някого или работа неотложна е дошла, будилникът шумно разпява към банката си, малкото езиче тича и се връща пъргаво и весело, и под неговата песен стопаните рипат сънени и хукват по своите пътища. И на него му става доволно каква голяма и силна власт има над тях. Скоро младия будилник забелязва също, че от това как движи стрелките си, бързо или бавно, често зависи настроението на хората. Когато стопанинът е полегнал или децата са седнали на масата, било да похапнат, било книжка да прочетат, като гледат как бавно пристъпват стрелките му, те си казват: има време, я виж часовника. Когато са уморени от работа, пак не го гледат. Мъжът допива ракийката си, жената прибира съдовете и подканя децата, като им го сочи. Я, кое време е, а вие още не спите. Бавно глъхнат стъпките из къщата, тропат се унило врати и в голямата, изпълнена допреди малко с глъч и приказки стая, настъпва тишина. Остава само будилникът, ококорен от този вечен, несекващ напън на пружината, която разиграва чарковете му, без да им дава мир и покой десетилетия наред. Тогава и зад короната на стария орех бавно се надига луната, като да разузнава най-напред кое къде е по земята, та след това да се измъкне от постелята си. Пълното лице се търкува по далечния хълм над селото, за да тръгне по изметените пътища на нощта подир собствената си бледа светлина. Луната най-напред поглежда къщата с будилника. Стара оговорка имат те. Колко години вече е така? Той се я чака, тя се идва. Луната помни онази вечер, когато за пръв път го видя. Вървеше по обичайния си път, от векове познат, оглеждаше пак за спалото село, слушваше се в гласовете на окъснелите пътници и на гладни кучета. Нещо
Блесна пред очите й. Тя замижа. Отвори ги. Откъм къщата идеше непозната светлина и блясъкът й политаше право върху нея. Сложен върху стария шкаф, обърнат към прозореца, млад и наперен, към нея гледаше будилникът. Кой ли е пък този? Какъв е? Тогава тя даже не разбра. Изплаши ли се от него? Зарадва ли му се? Защото не знаеше, че те двамата от сега нататък имаха една работа да вършат. Както и се стори, що ми вида той поклати стрелките си като криле, сякаш се силеше да се изкубне от мястото си и да литне към нея. А тя му се усмихна и от тая усмивка придойде светлина, която отида към него. Засмяха се повече лъскавите му части и в стаята стана по-светло. От тогава, всяка вечер все по това време луната бързаше да стигне короната на стария орех и там, където се разделяха здравите чатани на клоните му, да се отпусне в махатия скут, да си почине и преди да поеме дългия прашен път, да си поприказва с будилника. В тишината на нощта, окрутил силните си пружини, той с интерес слушаше разказите й, откъде иде, какви хора има по другите земи, на какво се радват, какви мъки им тежат. Защото, макар че вършеха една и съща работа, те бяха много различни. Часовникът, обречен се на едно и също място да стои, да не пошавва, а луната да не знае миг застой, все да върви, все да обикаля земята. Затова луната приказваше, подмамена от вперените в нея очи, стрелките не спираха да се махат и да й се радват, и на нея й ставаше хубаво. И колкото и да бързаше, все гледаше още да се позадържи, още малко да трае закачката им, още малко да му разказва за своите чудни и далечни пътища. После смъка ще изпрати последните си светлини към къщата, за последен път ще й помахат разперените крилца отвътре и ще я изпратят далечния й път. До утре вечер по същото време. И чак тогава в къщата настъпва дълбока тишина и спокойствие. Всички спят в своя най-сладък сън, спят петлите, спят къщите, спят неспокойно и от крак дори и кучетата. Будни са единствено жълтите зъбци на будилника и стрелките. Тик-так, тик-так, ударите на часовника носят спокойствие и омая. Изведнъж към банката секва спокойствието, топушчетата заблъскат в медния купол на цялата къща, се разнася звън. Спали, недоспали, първи рипват петлите, ядосани, че са закъснели да събудят къщата, че нейният вътрешен петел, който те, колкото и да се катерят по прозорците и да надничат през вратите, се не могат да накълват, отново ги е изпреварял. Той ги е изпреварял, ама те ще го надвикат. И се зачува силната и ранобудна петльова песен. Спало, недоспало кучето и то започва да лае. Колко трае този многогласен хор на утрото и животът? Минута, две, повече ли? Първи се уморяват дробовете на будилника. Първи той спира. Петлите продължават песента си. Един затихне, подеме я втори, продуха гърдите си и той, емне се трети, гласовете им къмтят ясни и чисти на целото. Това е най-хубавия част на къщата. Отваря очи стария стопанин, протяга се в леглото, дъските под него проскърцват, изпукват стари кокали, тютюнджийската кашлица разпъва дробовете. Сънливи, недоспали към бърдучето с вода, кисело запристъпват дечицата. И макар че луната е още вън, и макар че петлите ще скъсат гърлата си, за да покажат, че новия ден е вече започнал, най-важният и последна дума има пак той, будилникът. И сега, като се е налудувал и наиграл с луната, като е разядосал петлите и като е свършил най-важното, дигнал се на крак цялата къща, той не спира да си почине. Децата току го поглеждат и тръгват към училището. Възрастните захващат работата си. Къщата опустява. Да поддържат живота и остават стария будилник и котаракът. Единият със своята монотонна песен, тик-так, тик-так, другият с мързеливото си мъркане.
От мястото си будилникът проследява целия живот на къщата. Свидетеля той на радости, на сълзи, на раждане и на умиране. През неговите очи минава орисията на поколение. Помни стария будилник дни на тежки болести, на стенания и сълзи. Тогава и неговите бързи крачета натежават и едва пристъпват, като че самите те са болни. Забелязали ли сте, че в къща, където има болен човек, часовникът най-силно цъка и най-бавно върви? Тиктакането му напълва всичко наоколо, като че никакъв друг звук на живота вече не е останал, освен това равно и тежко тик-так, тик-так. Най-после съмва. Дългата нощ си отива, избредняват прозорците, при болния идват хора, той вече не е толкова сам и тиктакането на будилника не се чува така силно. Друг става той, когато радост походи къщата, когато дете се роди, когато сватба се захване, когато гости надойдат. Тогава веселбата на къщата се предава и на него. Стрелките му набират сила, както да им идва и на тях от радостта на хората. И тогава часовникът ги чува да казват: много бърза това време бе, спиране няма. Иска му се да поспре, да даде на хората повече радост. Ала щом пружината усети, че стрелките се разколебават, тя ги шляпа с невидимите си камшици и те хукват отново по-бели и гладки партини, като да са в едно вечно и непреодолимо противоречие. Хората искат часовникът да поспре, та с него да спре и времето, по-дълго да останат тъй, млади и весели, по-бавно да изтичат през тези малки 12 по поточета на цифрите, младостта и животът им. Кроткият, послушен домашен будилник. Всичко може да спре човек. Пред реката може да вдигне стена, пред огъня вода, от глад може да намери спасение, от болестите лек. Всичко е измислил. Само едно още не е могъл: да промени скоростта, с която бягат стрелките на часовника, от миналото към бъдното, от живота към смъртта. И пак от начало. Няма ги старите стопани, младите са вече остарели, на тяхно място са дошли други, и те ще остареят, и те ще си идат. В къщата се раждат и умират хора, пеят се песни, изплакват се сълзи. Всичко идва и си отива, всичко се променя. Само едни и същи, вечни и непроменени, остават тиктакането на будилника и пътят на луната. Само луната пак, така както преди много години, се показва на едно и също място, хвърля своя трепетен поглед да види кое къде е по пътя и бърза да се настани в чаталите на вече престарелия орех. И когато всички отново заспят, да разказва на своя приятел къде е била, какви новини му носи от другите човешки земи, по-умни ли са, по-добри ли са хората там. Тъй всеки ден, тъй година след година. Помните ли ги тия стари будилници, през които изтече животът ни? Ако сте ги изхвърлили някъде в пезулите на времето, издирете ги, избършете прахта от стъклата им. Ако пружината е изморена, подменете я. Ако ръжда е попъплила по лъскавите камбанки, изтрийте и нея. Старите будилници, това са живите очи на мъртвите. Техните гласове, техните безсънни нощи, техните предания към бъдното. Послушайте старите будилници, за да чуете приказките на деди и майки, минали и отишли си по същия този вечен път, по който всяка вечер при нас идва луната, за да ни каже още веднъж, че тя е вечна, а ние временни, че каквото и да правим, сме по-слаби от тънките стрелки на един стар будилник.